Здравейте, уиски приятели! Казвам се Младен Василев, собственик съм на уиски бар Калдо и продължаваме нашата поредица в нашия YouTube канал, където представяме различни уискита от различни части на света. В момента излъчваме от уиски бар Калдо, където имаме различни уискита от над 17 дестинации и сме в рафтове, които са пълни с над 365 вида уискита. За съжаление, бара е празен в момента, но пък ние ще запълним пространството, което е пред вас. Днес имаме едно много-много любопитно уиски, идващо от много-много любопитния остров Айла. Казва се Килхоман, а неговата разновидност е Махир Бей. Обаче, преди това само, е така само го споделям, защото миналата седмица, което е началото на юли месец, влезе поне при мене в бара, ето този Килхоман, който е направен специално за България. Той е Мадейра, финиш каск и са произведени само 264 бутилки. А моята бутилка, която тук налична, 92-а. Това само казвам, защото много се впечатлявам от дестилери, които правят нещо за България. Или хората, които представляват тази марка България, правят нещо с дестилерията точно за нас. Така че тук е нещо много ексклюзивно, този сингъл каск е нещо много-много различно от това, което ще опитаме в момента. В никакъв случай не е по-хубаво или по-лошо. Просто го споменавам, защото така ни се включиха в един и същи период. Продължавам. Килхоман, Махир Бей. Една дистилерия, много малка, с много малък производствен капацитет, около 200-300 хиляди литра на година. Само за сравнение, другите почват от милиони литри нагоре. 10, 15, 20 и така нататък. Така че тези 200-300 хиляди литра за година са невероятно малки. Килхоман е дестилерия, която всичко прави сама. Целият производствен процес се случва в дестилерията. Малца е от района, който е около дестилерията. Изсушаването се случва вътре, бутилирането се случва вътре, бъчвите отлежават вътре в дестилерията. Много уважавам такива подходи. Не, че някои от другите дестилерии не се справят добре, но това да си го правиш и да си контролираш процеса ти, ми е така много ценно и много лично ми се получава. За съжаление не успях да бъда да посетя тази дестилерия, която посети Хайла. Следващия път ще го направя, обещавам, защото наистина във времето се научих точно да оценявам такива подходи. Махир Бей, в превод, той превода е по-скоро име на един плаж, който се намира много близо до дестилерията, много популярен плаж в Айла. Хората там не ходят на плаж, защото е много студено морето. Не е тук, като тук. Но е невероятно красиво място. Така, започваме леко. 46 градуса в този островен сингъл малц, който няма години, млад е, според мен е между 4, 5, 6 до 7 години максимум. Бъчвите са бърбън, които идват от дестилерията на Buffalo Trace. Това беше много така лесно като информация да го намеря, защото обикновено не казват тези бърбън бъчви откъде идват. Те си казват, нашите са Buffalo Trace. И тук има лека заигравка с едно Sherry Oloroso, което допълва отлежаването. Няма години, както казах, така че не знам колко време отлежавало в бърбани и дали е само до отлежавало в Sherry Oloroso. Предполагам, че е някакво кратко до отлежаване, максимум 6-8 месеца, съдейки по цвета и по не много агресивния аромат, който много набързо успях да хвана. Но ето сега ще го направим и да видим какво ще усетим. Айла си личи, в никакъв случай обаче не е агресивна, т.е. няма тежка опушност, няма невероятно силно медицинско или йодно усещане. По-скоро лек цитрус, грейпфрут, препечена филийка, или по-скоро някакъв кейк или бисквитка, така, която е сладка, но препечена. След малко ще кажа, идват ми някакви ядки, такива смачкани, но след малко ще успея да точно да направя по-правната асоциация и ще направя глътката и ще ви разкажа, че... Ай, ще направя глътката и по-що ще ви разкажа. Браво. То не може да говориш и да пиеш.
да отпиваш. Ние отпиваме. Млада дистилерия. Млад дестилат. 2005 година отваря Килхома. Преди това, над 120 години, не е отварял друга дестилерия на Айла. Тоест, тези хора се престрашили да го направят това нещо. Миналата година отвори още една дестилерия. Арна Хомис, че беше като име. Като произношение, извинете, ако бъркам, все още не са изкарали някакви много интересни неща заради годините, както и Килхома. Предполагам, че в бъдеще почва да изкарват и доста годишни дестилати. Ще се върна обаче на вкуса. Не случайно продължих да говоря, за да може да усетим пълния после вкус, защото се получи една много приятна смесица от типичната айла пушилка с леката сладост, която идва от това шери олоросо, цитрус, който прелива. Имаше една лека пикантност в началото, която просто изчезна. После вкуса му е дълъг, но не е тук. Не седи, не хваща, не слиза надолу, седи на език. Цитрус е. Ананас се върна. Ще направи втората глътка. Шерито почва да остана едни вълни. Оп, шери вълна. Оп, пушек вълна. Оп, шери. Оп, отново пушек. Много интересно захлупване. Обзето не успя да ми се изравнат на една равнина, а се прескачат. Тоест, всяка една глътка ми дава различен нюанс. Говори ми много това нещо. Тоест, любопитно ми е да отпивам такива дестилати, защото те се развиват в глътките, в опитванията. Да, после вкуса в никакъв случай не е продължителен. Някой път това не ми харесва. Тук в този случай, напротив. Бих казал, че доста добре се е получило. Иначе, оценката, стигнахме ли оценката? Айде, направим третата глътка и тогава ще оцениме. Ами ви кажа, като уиски за финал си, не е за първо уиски на вечерта, освен ако направите дегустация само на пушилки. Трябва влезе на тоя Килхома задължително вътре. Ако мога да дам някакви сравнения, особено така тази сладост, и Лафройк имат такова усещане, и Лаговолин имат тоже в 8 годишния подобно преливане със сладостта, но тук си има характер. Тоест, независимо, че е млада дестилерия, успели се да хванат характера, а пък и в Килхон Българията това продължава като усещане на вълни, на сладост и на пушек. Оценка 8,5 от 10. На пазара може да се намери за около 70 и няколко лева. Разбира се, наличен е и при нас в бара. На здраве и до скоро!